Здравейте, рикошетари, аз съм художник Кракен и това е нов летсплей. Патанки манлайна. Привет. Тай, умри. А, тай, ще мреш. Е, виж колко малко живот ми взе. Така. Някой зад мене. А, грозния. Бягайте от грозника, той хапе. Бенг. И домът ви е чист. И сега бенг. О, видяхте ли? Жига, жига, жига! Това е вас марк едно. Лот. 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 Вас пик марк едно. Стига бе, трима човека сме. Да. Ай-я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 й. Не-не-не-не-не-не-не. Та така, играя на вас по фризик марк 3. А, един влезе, добре. В инферно, о не, о не, о не. Сградата на о не. Мутраген. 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 А, чакай, тос откъде го познавам? От някъде. Не знам откъде, ама от някъде. Да. Та така, имаме грозни новини. Едне грозни в буквалния смисъл, който не можа да ме разбере. Умри. Така, сега и ти. Никой не е пожален от мен. Въпреки, че жигата ще ме уби. Ама поне взех кристалика, това е важното. И другия кристалик взех. Дап. Ай, ай, ай. Така, с жига е трудно да се мериш. Защото жигите са грозни. Та така, да включим към грозните новини. Имам 300 абоната. Party creeper in the hole. Нетрушка. Деде, деде, не, не, ах ти, ах ти. О, успях. Добре. Та така, имам 300. Вау. Имам 300 абоната. Тън, тътъре, търе, търе, търе. Добре дошли в шоуто на Слави Трифанов. Да. Хайка, хайка, ама няма хайка. Хайно. Хайно. Разбирате ли? Хайно. Да. Хайка, хайка. Вау, вау, вау. Нариг, гг, нариг. Оба се нариг. Биги, биги, би. Нормално, нормално. Михикспи, михикспи. Нариг, михикспи. Воу, сериозно. Ето го мощния нариг. GGVP Pro са на 9-то място. Ай, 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 не мене, не мене, не мене. Стига да е, гадняр, гадняр. Мир са срещу мене ли? Трима на един? Ех! Дан даран дан даран даран дан даран дан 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 дуту. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. О, спука са на мината. Ама сега ще вземе животеца от този хорев ризик. О, убил го. Добре. Добре, добре. Брат, спаси ми, Симусов, не дръг там, ха-ха-ха, иерархет, ока. Брат, ока, брат. Бързо, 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 бързо. Тарарандан. Ей, ей, то се тръгна. Юрода, юрода. Кто юрод? Это не я, 100%. Да, ты молчи. Така, така, така. Жига, жига. Жига, жига. Аз съм фризяга. Не, не, не. Мистер Фриз не успя да победи мистер Жига. Жига. Та така. Да продължавам с думите си. Вер... Very spasible for 300 абонат. Very spasible. Айди, айди, умри, умри, умри. Спокойно, спокойно. В ада ще е хубаво за тебе. А, те. Вау. Но аз отивам в рая, защото съм с вас. Да. Никъде не отивам. Оставам се в битката. Ай, ай, гадняр, гадняр. Ти мене ли седиш, ей? Мене ли си? И джигата ма добива.
О, супер, там има аптечки. Да не мислиш, че съм дебил? Не, не съм дебил. Заради това просто ще избягам, защото... Опанки! Не, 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 не. Shut up. Така, трима човека, сериозно. Надявам се този чувак да дойде. О, казва, че идва. Добре, добре, май ще станем пет. В последните две минути. Така, няма да ти идвам във фермата Team Deathmatch. Не разбираш ли, че няма място. Боже, този човек много обича да ми изпраща такива заявки за битки, в които няма място. О, здравей, Жига! Как я караш? Как я караш, брата? Братачка? Ей! Тук е забранено за хорнети. Харнет. Брат, мхкспи. Не! Джиз! О, бяга, жига, Марк 3. Не мъжи госвай, чуваш ли? Няма да ме жигосаш, не и днес, обаче ще ма фризосат. Ще ма фризоват. Ще ме фризоват, братан. Помаги, братан. Мне фризуют, братан. Роман. А, мисля, че имаме смоки. Или... Вау. Какво е това? Така, интересно. Защо стреляш по мене? Опа. Уж ми беше абонат пък. На мене са генгъп. Така. Кристалик. Ой. И разбира се, релсата стреля по мен. Мир е ка, брат. Интересно. О, не. Още една жига. Смолко и девридей, по-добре да го измъчим с този фриз. А, бягай към аптечката. Кукотошо. Ага, ого. Привет, ребят, я снимаю. Смърт, рип, но! Можеш ли да взема деяшката поне? Можеш ли. Така, 147 кри. Ууу, парти, това е твърде много. Твърде много е 147. Не очаквах, че някога може да взема толкова много кристали през своя живот. Да. Здрасти. Ауч. Добре, така иначе е близо. О, чакайте. Влиза някакъв тюфлек. Тюфлек. Их, нареща жига, брат. Брат, тази жига нари, брат. Омага, Смоки Марк 2 на Генералисимус. Мир. Мир, братан, давай мир, гол мир, братан, мир. Братан, гол мир, братан. Ей, братан, гол мир. Дедешки, Инч унес, М3. Didn't even understand a single of your talking. A single even I didn't understand. Бързо, кради. Oh, boss of the steel kill. What did I... Релсата, сега е време да ми разкаже играта. Не, какво? Какво е станатъс? О, не! Фриза е бил зад мен! О, доминирам битката! На джип! Тихо!
Добре. Добре. Нормално. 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 Ха. Ду. Ха. Триточие. И това е моето триточие, дами и господа. Най-доброто триточие на света е моето. Добре, добре. Веталка си тръгна, ай. Къде се набутах и аз в съндъците? Добре, нападай! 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 Нападай като грузник и умри като грузник. Инч унес М3, но братан, но М3, М6, М7, М9. Кой да убия? Кой да убия първи? Хорнета! Хорнети ти мрът! А не васпиките! Васпиците са готини! Те са едни от най-готините! Да. Стига бе, кой е този дет не е умрял нито един път? Че е нартия? А че е нартия? Скажете мне, уроди. А, скажете, уроди, че е нартия? А ну, ну скажете! А, не скажете, ах вы, уроди. Така. Бягай, Форест, бягай! Ай-ай-ай. И така, трупът му седеше близо до тази бездна, пълна с отчаяние. Отчаяние и смърт. Така. Искам да прицакам тоя... Опанки. Опанки. Здравей. О, мина. Интересно. А, натиснах магическия бутон 2 и нищо не стана. Добре. Имаме цел. Да убием КамАЗ 747. Но преди това трябваше да се блъсна в този стълб. Не изпълни главната си мисия. Блъскането в стълба. Така. Ауч, лаг, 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 лаг. И така. И отново ще кажа. Thank you for 300 subscribers. I cannot believe that I have one subscriber. Just kidding. S6HM3UNM. I do know what are you talking about, bro. О, човека са го убили. Дайте аз да му направя... Диела още по-зле. О, а така, а така. 5,50. Може и по-зле. Може и по-зле. Мир смог, братан, мир. Мир, братан, братан, пожалуйста, мир. Мир смог, инца, мир. Така, можем да убием и релсата още веднъж, за да и развалим още по-хубаво диела. Така, мир смог, братан. Аптечка, не. Забрави. Ай-ай-ай-ай-ай, къде релсата е натам, въпреки че вие не виждате моя пръст и няма да разберете на къде соча, обаче мисля, че вече я видяхте. Дап. Насам, ето е. Ето я грозната релса, хей. Мина? Да. Мотра. Не тъй срам. Тази релса не я е срам. И смокито се спука на мината като глупак. Чипи као. Добре. И така става. Не е задължително аз да я убия. Смок? Ай не. Сюрприз! Сюрприз! И изведнъж една жига Марк 3 ти идва на деде. Интересно. Интересен факт. Част от живота на всеки фриз. Не, че аз съм фризяга по принципа ма. Убий хорнетите! Hornets must be exterminated. Hornets must be exterminated. To live wasps. Shut up. Добре. Хайде, вземи тази. Бягай. Бягай, Форест, бягай! Ще таваншотнат, Форест!
Форест, не запрей на тъпшета ваншотнат. Така. И сега мога да направя подобаващ край на летсплея с малко паркор. Паркор, братан, паркор. Гледайте само. It's time for parkour. Too much parkour. Too much parkour. Woo. Ouch. Too much parkour. Та така. Thank you for 300 subscribers. Thank you for watching. And thank you for everything else. And goodbye.